веднъж вашите аплодисменти за номер 1 и веднага ви представям номер 2 в конкурса тази вечер Мис България сезони 2011. Ваня Иванова на 21 години. Тя е от град Бургас. Нейните мерки са 85, 67, 90. Хобито е шопинг. Шопинг терапия всеки ден, сутрин, обед и вечер. Време е да чуем силните аплодисменти и за номер 3 тази вечер. Дами и господа, това е Мадлен Стоянова на 16 години от град Бургас. Мерките на Мадлен са 80, 60, 60. Нейното хоби е да пазарува. Скъпи приятели, посрещнете номер 4 в конкурса Мис България сезони 2011. Христина Христова на 21 години, град Бургас. Нейните мерки са 90, 70, 90. Нейното хоби е да готви. Номер 5. Моника Марова. Тя е на 22 години от град Бургас. Нейните мерки са 84, 70, 87, а нейното хоби е да прави каквото си поиска. Време да ви представя и номер 6 тази вечер, участничка в конкурса Мис България сезони 2011. Евелина Иванова. Тя е на 18 години от град Бургас. Нейните мерки са 84, 70, 87. Аз нещо взех да ги бъркам тук, ама няма значение. Прескачам редовете. Номер 7. Емилия Дендаринова на 18 години. Емилия е от град Бургас, а нейните мерки са 90, 65, 90. Най-много обича да спи. Аплодисменти за спящата красавица, дами и господа. Емилия Дендаринова, номер 7. Номер 8. Катерина Дряновска. Тя е на цели 17 години и половина от град Бургас. Нейните мерки са 80, 65, 80. Облича да излиза с италианци. Може би не напразно го е казала това, защото знаят, че днес 80% от аудиторията тук, дами и господа, са италиански граждани. Веднага бързо да ви представя и номер 9. Памела Драгнева. Тя е на 17 години от град Бургас. Нейните мерки са 85, 68, 90. А нейното хоби е да излиза по разходки. Уважаеми гости, посрещнете и номер 10 в конкурса тази вечер. Николина Атанасова. Тя е на 20 години от град Пловдив. Нейните мерки са 88, 60, 89. Нейното хоби са танците. Номер 11. Валентина Томанова. Тя е на 26 години от град Хасково. Мерките й са 88, 73, 90. А нейното хоби е да готви докато танцува. Това е много странна комбинация, дами и господа. Може би ще имаме удоволствие по-късно да видим как го прави. Номер 12. Радослава Георгиева. На 16 години от град Айтос. Мерки 80, 62, 82. Обича да пазарува зеленчуци. Номер 13. Валентина Ангелова. На 17 години от град Бургас. Мерките й са 97, 78, 95,
а нейното хоби са пеенето и танцуването. Разбира се, в трети кръг ще имаме удоволствието да изпробваме нейните възможности в областта на музикалното изкуство. А сега продължаваме с номер 14. Деница Лептерова. Тя е на 17 години от град Бургас. Нейните мерки са 90, 70, 90. Хобито е естествено танците, а най-вече измежду този стил, този жар става въпрос за скичечи. Номер 15. Теодора Петкова, на 19 години от град Бургас. Нейните мерки са 88, 72, 90, а нейното ходи е да лъже. Еди, Петля! Номер 16. Тъй! Николета Костова. На 16 години. Тя е от град Бургас, а нейните мерки са 80, 64, 84. Хоби да спортува. Уважаеми гости, посрещнете пред вас номер 17, Елеонора Вълкова. Тя е на 19 години от град Бургас. Мерки 88, 73, 90, а нейното хоби е фитнеса. Номер 18, Людмила Стефанова. Тя е на 24 години от град Варна. Нейните мерки са 90, 75, 90, хоби танцуване. Номер 19, Катерина Кинева, на 18 години от град Сливен. Мерките ѝ са 88, 70, 90. Нейното хоби са танците. Уважаеми дами и господа и скъпи телевизионни зрители, време е да ви представя и последния 20-ти номер, но не на последно място, разбира се, в конкурса тази вечер. Това е Петя Рачева на 23 години от град София. Нейните мерки са 86, 60 на 90. А нейното хоби са екстремните спортове. Аплодисменти за Петя Рачева, София, номер 20. Лиза Мачейка, народна сутей!